Да, не ме ла... Его е, не е нищо, Айрбека. Къде е Айрбека? Тука сме го монтирали. Его главният герой Кленди, нашия човек, усмивка. А така, тука му е седалка, да не го боли до пето. За Димката, публиката, Колю, Молю, всичките са тука. Ей, колата тука, че подаваме ток. Сега, Любчо, сгубявай. Сега да не. Сгубявай. А така. Я го виме. А, добре. Добре. Дай една цигара, Букук. Давай, готов си. Заповядай да седнеш, Кленди. Да не бе свърли, бе. Нема, бе, как ще ти свърли, бе. Нема, бе. Така, седа. Така, чакай, центрираме, фокусираме. Почваме обратно броене. Пет, чет, три, две, едно. Какво бе, Кленди? Ама какво стана, бе? Ей, публиката. Его, Кленди. Край със записа!